Искам да ви покажа средностатистическия българин какво прави на българска музика. Майко, защо ривеш, бе? Защо ривеш, бе, майко? Майка ме реве, защото съм пуснал българска музика в 6 часа сутринта. И защо? Защото искат турски сигари. Защото искат турска музика. И баща ми, майката, България на всичко. България на всичко. България ще припади. Ако има такива хора като не. Осъзнайте са българи. Слушайте българска музика. Почитайте традициите. И тъчете всичко. Родно и мило. България на всичко.